Бизнесът с отворено писмо до премиера и финансовия министър с искане за срещи и нови решения за помощи заради скъпия ток. Работодателите настояват за отпадане на тавана на помощта. Очакват и среща с властта, за да предоставят собствените си разчети за влиянието на ограниченията за подпомагане. Искат и подпомагане заради високите цени на тока. Ако този таван, който беше анонсиран, който беше обявен на правителственото заседание на 30 декември, остане, ще имаме спиране на предприятия, ще имаме безработица, ще имаме социално напрежение и обедняване на нацията. Бизнесът няма нужда от помощи, няма нужда от подаяние. Тези пари българските предприятия са ги изкарали.